Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. В този час започва регистрацията на партиите и коалициите за участие на изборите на 4 април. Първи ще се регистрират от Демократична България. На входа на Централната избирателна комисия те се срещнаха с формацията на Цветан Цветанов, Републиканци за България, които също бяха заявили най-ранния час за регистрация, но този път бяха изпреварени. И към здравната тема, болниците могат да се справят, ако увеличението на болните от коронавирус е до 10%. Това заяви директорът на най-голямата спешна болница у нас, професор Асен Балтов. Системата е готова да посрещне третата вълна от епидемията, каза още в сутрешния блок на БНТ професор Балтов. Беше издадена заповед още миналата седмица всичките системи в здравоопазването да бъдат, така да бъде направен един чек, ако мога така да се кажа, да знаем по болницата какво е положението, имат ли някакви необходимости допълнително да се заредат, но реално няма болница, поне в София, когато бяхме на среща в петък при министър Ангелов, която да каза, че няма готовност да поеме, ако се наложи покачване на броя на хоспитализирани. Още 17550 дози от ваксината на Pfizer пристигат у нас от логистичния център на летището. Те ще бъдат разпределени до всички точки на страната. С ваксината на AstraZeneca, която пристигна преди ден, започна третата фаза от имунизацията срещу COVID-19. До края на месец февруари ще се очакват още 4 доставки от нея. Това може да ускори процеса на вакцинация в страната, защото интервалът между поставянето на двете дози при ваксината на Оксфорд е по-голям. В този етап на вакцинацията влизат служители, участващи в основни за обществения живот дейности, както и заетите с провеждането на изборите. Сред тях и членовете на централната, районните и секционните избирателни комисии. И към коронавируса по света. Южна Африка временно спря вакцинирането с препарата на AstraZeneca. Според здравните власти, препаратът не е толкова ефективен срещу новите щамове на коронавируса. Заключението е на база на проучване, в което са участвали 2000 души. Според него ваксината предлага минимална защита при леки и средни случаи. Страната получи 1 милион дози от ваксината, но ще чака препоръките на местните власти как да действа. От днес до 22 февруари в Гърция ще се влиза задължително с PCR, направен не по-рано от 72 часа. Мярката беше удължена, а изключение се прави за шофьорите на камиони. Испания предлага на Португалия да поеме част от COVID пациентите й. Здравните министри на двете държави са в непрекъснат контакт, а целта е да се облегчи натискът върху португалската здравна система. От днес COVID мерките се облегчават в Дания, Нидерландия и Австрия. Там учениците се връщат в класните стаи, а в Австрия отварят музеите и търговските центрове. Увеличава се броят на жертвите при свличането на ледник и последвалото наводнение в индийския щат Утарахант. Загиналите вече са 14, най-малко 170 души се водят за безследно изчезнали. Спасително-издирвателни акции продължават. Ледената лавина е скъсала дига на местна електростанция, която е причина за наводнанията. Предполага се, че повечето от изчезналите са работници от съоръжението. Стотици военни и парамедици са изпратени в района на бедствието. Няколко хеликоптера транспортират тежко ранените. Към момента 25 души са спасени изпод тоновете земна маса. И отново у нас, двете момичета, които пострадаха през уикенда заради хвърлен камък по стъклото на първия вагон на влака на Пловдивската гара разпределителна, са изписани за домашно лечение. Те са от Първомай и нямат тежки контузии, все още се издирват извършителите. По данни на Ангел Даскалов, началник пътнически превози на Български държавни железници Пловдив, случаите на вандалски прояви в страната се увеличават. През 2019 година нападенията на влакове са били 65 без пострадали. През 2020 случаите са 79 с 3 пострадали, всичките са служители на БДЖ. А от началото на 2021 вече има 5 случая на вандалски прояви с 3 пострадали. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Хубав ден!